Ето сега виж, тук са 11:05, след малко тръгвам, сега поиграх едни карти, т.е. пасианс, без резултат и сега ще тръгвам. И си взедох от 4-те палачинки една, аз си ги правил, ако мислиш ти, че не мога да правя палачинки, от 3 яйца и мляко, и вода, и брашно, правя 12-13 палачинки. Знаеш тази работа? Ти нищо не можеш. Да. Не, тези дничко имаше 91-ви рожден ден. Представяш ли си? Как неусетно върви времето. Един узурпатор е узурпирал, знаеш какво? Тук до Златни мостове, наеми, от Златни мостове, като се върви до посока Княжево, една пътека, която завива към Тихия кът. И е писал частна собственост. Човек, и ти не знаеш ли, че на времето, в 1934 година, княза Фердинанд е купил всичката тази територия, направа на парк и я подарил на държавата. Значи сега държава, този парк е държавен. Обаче хората слушат Жозе Емануел Барозо и затова няма хубави закони на тема наказание. И с това той успял да узурпира една територия на Витоша. Даже са изсечени дървета. Дали някой държавник ще махне оградата, не се знае. И дали ще го търсят да го съдат, никой не знае. Убиха оня звонишката прическа, най-големия връзкар на държавата, ама едно убийство нищо не прави. Като една птичка пролет не прави, той също. И всички ще му знаят прякора на ония, не му знаят истинското име на ония, където го убих. През оградата с пистолети. Чтракка. Трябва да сте узурпатори да държава територия, да бъдат натиквани в затвора без право на обжалване. На специален остров някъде. Или на изоставена казарма. И без право на вечеря, освен ако не си плащат да се носи нещо за вечеря, иначе държавата е бедна, как иначе? Да. За това. Чао. Аз ще тръгвам.